Откачени аз пуха. Що не само откачен, нищо не е. Една пък изобщо нямаше Ауспух. Вие техник ли сте? Купувач. И как така е дошла без Ауспух? Не. А, може и тук да са го задигнали. И този ще позлати някой монтьор. Вие също ли за Жигули? Ами, миналата година един познат, нали си купи Жигули? Е? Откраднаха му я на другия ден. Но да просто никой не краде. Купувайте тогава, запрости колкото щеш. Чакам цвят. Другаро, извинете, чакате ли тъмно сини запорожци? Пипите ли чакали? Так,